1,5 часа се даде залп от силна стрелба, писъци от жени и деца и всички ги викат: бягайте, мъжете избиха. Тази турска... 1,5 часа. В селото няма нито един грък, нито един турчан, нито един циганин, нито еврей. Помня, макар и малък, на 16 юли 1913 година, по обед, където извиква всички мъже над 15 годишна възраст да излезат до Бойдиновия мост. И събраха всички мъже от 15 до 100 години на мейданът, наречен Бойдиновия мост. След това почна барабанът да бие в селото. Всички мъже да се съберат на същият мост. Турци комендант ще говори, че никой няма да се плаши от турците, да се живеем пак спокоен живот и да прибираме жертвата. След 1,5 часа се даде залп от силна стрелба, писъци от жени и деца и всички ги викат: бягайте, мъжете избиха. Тази турската армия обгражда цялата нашата къща и почва да стреля от всякъде. Ранява майка ми, ранява сестра ми, което до ония ден беше жива с едно око. Татко ми беше каравул и как каза турците да бягайте, и ние избягайме с дядо и 5 деца майка. Дядо, татко ми намери сетне в Балкана. Към 2 часа се чуват големи стрелби. Гърмете, тъй както си бяхме вънка, майка ми и с другите жени хващат за ръцете и направо избягваме в гората. Майка ми и аз и брат ми страни отидохме на края на селото и оттам влязахме в гората. Се движихме 52 дена в гората, гладни, жедни и голи. Всички майки с малки деца, които гладни майките нямат кърма да кърми своето дете и бяха принудени да ги хвърлят в горите, за да не ни издават от турците. Тъй като осветите ни траха в селото, така също ни пък избиваха и в гората. Жената хвърли 2 деца, а едно момче, да го бият турците, облекаха от женски дрехи. Като избиха мъжете, които бяха на тази поляна, поляната да прилича на послана с снопи от хора. След като избиха мъжете, Кадри бей дава заповед да се съберат на купища и да се залеят с газ и да се запалят на горето. И това го сториха. Така също сториха и с селото, и с семейството. Обаче селото беше опожарено, изгоряло до основи. Кадри бей, след като го посрещна Ламбо Мърдев, му казва: къде бе, куче, ти нарушаваш лондонския договор? Вади калача и го разсича. Обсъди селото и скла булгарките. Като втори батак в Тракия. Горяно 2 пъти селото, 3 пъти селото. Голи, боси. 3-4 пъти сме обзаведени на ново. И как сме го изтърпявали, и как сме го изживявали, ние се го знаем. От нашето село бяха избити 60 души. Селото бе ограбено и опожарено. Селените се разбягаха по горите да търсят спасение. Заловиха 40 жени, караха и в Доманлъ, Авренско място, на границата. Сега точно там границата. И всичките ги хвърляха в един гел, като ги пробиват с нож, и хвърлят геля, за да не може да го живее, остане живо. Живо да не остане нищо. И когато се пробие, наляе се вода, вече умира човекът. А на Гира гърдите го дръсаха. Иска да насилват турците. Тия натискат. Скитат тя. Тя обаче Гира беше много здрава жена. Тя не се предава, тогава удряха и гърдите. И те умряха. Друг
случай имаше един Андон, той има рана на ръката, качал на гърба детето си, сърната ръка годи, панаха от турците, отрязаха му носа, избавиха му очите, отрязаха им ушите, скитах и така умре той същия. Най-ми жалко за моята сестра, и за войчо ми, и за дядо ми. Най-страшно ги сколиха турците. С нож ги изколиха, не с пушка. Хората, кои където може да бягат. Майка ми с 4 деца, ние най-малкото на 9 месеца беше в ръцете, разбира се, оттам по Балкана, тук, там се настанихме в една пещера, Мечедубка. Там постояме, може би към седмица и вечерта тези възрастните хора, които бяха там, отиват да търсят нещо за ядене, разбира се, донесат там добитък ли намират, каквото намират, за ядене. Обаче турците, като не разкриха, тия двамата души, двамата стари хора ги заклаха пред нас, пред очите ни ги заклаха, като добитък ги заклаха. И един от турците, понеже вече есенно време беше и студено, майка ми завила с един шал така. Това накрая шалаче, като го дръпна и така, аз въркнах, паднах и така на земята. И след това, като научи вече турско, думата, която другия му каза, абе, пежевенки, не изтърсен Буказандан, какво искаш от това дете? Пък нашето село е изгоряно из основа и до сега още не съществува там село. Да. Избия толкова народ, значи. Като ме отерва мъжаро и ме изкара в Балкана и народа гледа да се спаси и фърля децата да не му дотягат в ръцете, значи, и фърля децата, много деца изфърлени. Излязаме там това Балкана, Армагана, се каза дядо Митрий Чивлик, и оттам той веке тези деца ги гледа пакат и свари ми жито по един бъкър и рани ги с жито. Армагана там, Бири. През това време, когато търсехме нашите близки и когато намерихме труповете ми, намерихме на 3-4 места деца, малки дечица, пеляначата, които бяха умрели от глад, оставили ги техните близки. Намерихме на Саржевата колиба 7-8 деца, които самия Саржо ги е хранил гедърги. След това турски башибузук го намира, там го отрепат и децата остават така. Га отидахме на същото място, децата мърдали кръчката им голи вънка, изяли ги червите. И всички бяха изменени децата на цял труп. Минахме по-отгоре на една полянка, пак там намериме 4 деца. Минахме още малко нагоре, намериме пак 2 деца. Майката се остава лиза за това, защото на турския башибузук напира, следи ги, когато стигне и срещне из гората и трепе. И за да не плачат децата, за да не открият майките къде са и бащите, децата са оставали там, црикали, а те са бягали. След като мръкна вечер, ние останахме такова. Да събираме деца. Събрахме 70 деца. Отлекаме ги в ятаджик. Понеже беше много слаб и от глад, не може да се движа с групата, и майка ми ме остави на поляна. Обаче сестра ми с друга група, момичета, движеха се отназад и тя ме, като ме видя, веднага ме грабна на гърба си и каза, където умра аз, там ще оставя и него. Когато могло селото в Съчелни, турски башик запали селото, почнаха да трепат хората и оттам целият народ се прибяга и отиде към Дедегач. Какво стана? Дойде време, казаха, че от Дедегач ще назимат с параходи да накарат някои други държави, за да не отиваме в Турция. Турция да не напоробят. Да не отиваме в Турция. Добре, ама те вместо да додат, да не взимат, отказаха се и дойдоха турците да се не завладяха и да накарат през Марица в Турция да отиваме. От Дедегач събраха всички от Гюмюрджинско, от всички села и там отидаха в Дедегач. Тогава ги пое турски башибузук и заведе към Фере, град Фере за Турция. Загради турците народът. Тие сега не платаме биелици, готлаци, гледат по киникта кой колко добитък има. Ти ще дадеш толкова лири. С тенеките. Да, парите. Събирай още пари. Няма пари. Души, кои ще те взимайте.
И събра се в един край. Каза, младите ще се изделят, мъжки и женски, за Турция да се притурчават. Старца под нощ ще вморят, че е напълними. Тама това се приготви. А дедягач, точно пак не мога да кажа колко дена съм седяли. Там дойде да ме забера бушевозуците. И ме карат към Фере да давят народа. След като населението в Дедягач се прибра, Маджаров виде принуден се мислех да може. Тогава покани Русо Славов дойде на помощ. В тази къща се помещаваше щабът на революционната организация. Тук живееше и Димитър Маджаров. От тук се даваха разпорежданията, указанията за революционни акции. От тук заминаваха и четите. Пристигна Маджаров. Пристигна и застана на страната. Парите отваря 6 чуваля пари на един кон. Колкото той е там до пътят, този кон примаза турчина. Той падна от конят и Маджаров взе да ръка. Братя българи за България, който знае пътят, да давате за България. Тогава Димитър Маджаров и Русо Славов направиха засада с своите чети. Русо Славов дойде и 70 момчета изписа. Вие сте, вика, мой четник. Имаше едни 200 души идат. Първо кога се стражаваме 16 часа. В едни камена, там при един мост. Един мост вардахме ние там. Мостът вардахме, от моста да не доходят там. Ома отзад, дни отзад дойда, ето ръката ви я чакат къде рано. Разгромиха турски башибузук и поеха българското население посока за България. Оттам минаха през върха Шапка, през Домалийските Балкани, където там сума жертви дадаха нашите тракийци, и оттам заминаха посока за Мажарово. И през Мажарово вече минаваме Ахарта и в българска територия. От Мажарово, като им дада един изстрел турците, едно клане, едно трепане, Арда е течала само кръв. Само кръв. Там имаме една наша доганка сърка, като вижда вече какво е положението, сваляш коланчето на едно малко дръвче, бързо шиета и се обечва и остава 4 деца невинни. Динаня оттам га не прикара, а през Мажаров в лева страна има една падинка, на вода място кръв се поле и децата на вода място кръв пие от тази падин. Като тръгнаме надолу по дерето да отиваме към Арда, турци се разделили на две, от десна страна и от лева страна. И ние, дето тия беженците, дето бяме, и възрастни, и млади, и деца, всичко вървим надолу да минаваме през Арда. Турците от едната страна и от другата не гледат по един човек, ами те стрелят и избиха толкова много народ, толкова много хора българи, много деца, много възрасти, много беженци. Самото дере, самата река потече кръв и докато да влезе долу до Ардата, беше червена. И самото дере потече кръв. Видях и по реката, дето кръв течеше. Димитър Маджаров. Винаги, когато се докосвам до мисълта за баща си, естествено е, че се вълнувам не само заради това, защото той е мой баща, а защото в душата си аз винаги изпитвам едно голямо, особено преклонение пред неговия живот. Живот изпълнен с много героизъм, с много себеотрицание, с изключителна готовност за саможертва, с невероятна скромност. Но не само това е. Ако трябва, много пъти съм мислила и ми се струва, че онова, което е направило баща ми революционер, това е обичта му към хората, неговата хуманност. От обич той е станал революционер. И много пъти съм си задавала въпроса, какъв беше този неизчерпаем заряд от обич към хората, от готовност
да им помага винаги, когато бъдат в беда. Това всъщност според мен е тласъка, на който той се е подчинил през целия си живот. Но може би не е редно аз да разказвам това. Може би трябва да процитирам само една част от народните песни, които са създадени за него и нещо, което е кондензирало всичко онова, което народа е излял в тези песни. Една от песните започва: Маджаре наша войводо, Маджаре наша държаво. Държаво в смисъл на опоро. Аз повече нямам какво да кажа. Хората, които го обичат, които са му били цял живот признателни, са го казали в тези песни. Това преклонение, което продължава и до сега пред него и пред делото му. През 1914 година, когато се върнахме от България и дойдохме в родния си край, в селата, настанихме се, и помня, през 14 година, през август месец, майка ми взема, качаме на едно магаре и отидахме да търсим дядо, където тя го видяла, къде е паднал. В Армаганската долина. Тогава видях голямо чудо, когато всички тръгнали по Балкана да търсят свои близки. Едни търсят децата си, други търсят баща си, други майка си. И оттам вече видях какво е чудо, всичко плачеше по тая гора. Питаш ли нас, викам? 3 пъти викам огър, 1 път турците. На голата земя викам да лежиш и да седиш и пак живеем. Разбираш ли си? Хиляди българи бяха избити. Селата им ограбени и опожарени. Хич не е за прощаване, братче, на тие кучета, ама няма колай. Да. И пак нашата България гледа като яйца в ръките.